Здравейте! Виждате как преминава за сега нашата почивка на сянка, под чадър. Аз не смея да се показвам много-много. Даже понякога не съм и долу край басейна или на плажа, ми се стоя горе в стаята, ако ми стане много горещо. Днес съм край басейна. Ето сега ще ви покажа. Не е лошо като атмосфера и като обстановка. Със сигурност е доста по-разнообразно от работната обстановка. Иначе се чувствам добре. Естествено, в най-големите жеги гледам да се пазя, да не съм на слънце. Дори ако преценя да съм горе в стаята на сянка, гледам да пия много течности. Ям много плодове. Тук наистина менюто е много богато с поне 10 вида пресни плодове. В момента цари спокойствие край нас, и защото и Гери е в детския кът. Тя се влюби там в какичките и в батковците, които ги занимават. И въобще не можем да я изкараме оттам. Водата вече е доста топла, става за влизане и в морето, и в басейна. Но честно казано се възпирам от влизане в басейна, защото все пак тук водата не е такава, каквато е по топлите минерални басейни. Да знам, че я поддържат в някакви 25 градуса. Спомням си по време на първата ми бременност в Велинград. Не излизах от басейна, но там водата си беше доста по-топла. Тук е може би около 20, но все пак не смея. Пък и тогава бях в доста по-ранни месеци на бременността. Сега не ми се иска да скандализирам всички и да вляза вътре. Много често басейните са и повод за различни видове вагинални инфекции, така че не мисля, че това е нещо, от което имам нужда в момента. Първият ден, може би така, представлявах интерес за хората наоколо, че жена с такъв голям корем и толкова напреднала бременност е дошла на почивка, но дефилирах наоколо на всички да ме видят, за да мога и аз себе си да се успокоя, всички да са ме видяли, така че от тук нататък повечето хора с така усмивка ме поздравяват. Няма никакви други българи освен нас, което за мен не е проблем. Проблем е по-скоро за детето, защото не може да си общува с всички останали деца. Но мисля, че пък от друга гледна точка за нея може да е интересно. Нали учат там английски в градината. Да разбере наистина на практика, че това е важно средство за комуникация. Какво друго да ви споделя? Престрашавам се да се съблека по-бански, но винаги гледам отгоре да имам нещо така поприкриващо ме. Ето е гледката в момента. Мисля, че всичко ще е наред и ще продължа да снимам и по-нататък. Чао за сега!